Комиксите ни заливат от всякъде хора, то не са филми, то не са сериали и въобще в цялото това море от супергерои и origin stories и какво ли още не, The Umbrella Academy някак си така изпъква. Може би защото е малко по-различен сериал за супергерои, който дори не може да се впише в един конкретен жанр. А може би е толкова чалнат и абсурден, че е чак брилянтен. Кой знае? За какво обаче и да реч? В една алтернативна вселена, през средата на 20 век, в един и същи момент се ражда 43 бебета. Ами направо цепат секундата на 12-я час. Интересното е, че майките им не са били бремени, когато са се събудили сутринта. Това да е било голям шок. Сър Реджиналд Хартгривс успява да осинови 7 от тези специални деца и сформира едно доста странно, разклатено и проблемно семейство от супергерои. The Umbrella Academy. Или Академия Чадър. Не знам дали ще я наричаме Академия Чадър. Малко, так. The Umbrella Academy. И превъртаме 17 години напред и намираме нашите герои в едни доста странни и потрясаващи ситуации, а ние сме оставени да се чудим как за Бога са стигнали до там. Един на луната, един наркоман, един отмъстител, една отритната музиканка, една неуспяла точно актриса, един умрял и един изчезнал. Моите впечатления. Да ви кажа честно, напоследък направо съм от себе на този сериал. Първо, изгледал го почти веднага след като излезна, съвсем случайно. Трейлъра страшно много ми допадна и просто нямах търпение да започна да го гледам. След което 2 дена бинч-вочнах целият първи сезон и въобще съм страшно много на тази вълна. Второ, актьорския състав е страшно интересен. Първо имаме Робърт Шиен, който игра в Misfits и The Mortal Instruments филмите. Единия, той само всъщност един имаше. Том Хопър, Пили от Black Sails и Тарли от Game of Thrones. Елън Пейдж, която не я разбирам, всъщност въобще не следи актьорската и кариера, не знам с какво точно е известна, освен че имаше онзи филм с Нина Добрев, в които те играха някакви много странни студенти по медицина, които правиха ни странни опити, което между другото мисля, че присъства като история в поне един още филм и няколко епизода на сериали. Мери Джей Блайдж, да, тя е именно музикалната звезда. Кейт Уолш от Анатомията на Грей и нейната собствена частна практика, както и много нови звезди на хоризонта. Трето, музиката е странна комбинация от рок и поп и какво ли още не, обаче всичко се вписва супер добре заедно. Да не говорим, че в главата ми от няколко седмици е The Hazy Shade of Winter, написана и изпълнявана от самия Джерард Уей специално за саундтрака на сериала. Хареса ми факта, че не можеш да поставиш The Umbrella Academy в точно определена категория, точно определен жанр. Няма нищо общо с останалите сериали за супергерои. Няма нищо общо и с трилърите, или пък с комедиите, и в същото време сериал за супергерои има страшно къдрави. Има страшно кървави сцени, освен това е адски забавен. Освен това, от самото начало се нареждат мистерия след мистерия след мистерия. Първо, какво е станало в деня, в който са се родили? Второ, как са се развили животите на всеки един от тези странни герои? И трето, кой е Реджинал Харгрив всъщност? И лека по лека получаваме отговори. Не всички, все пак трябва да стане нещо и в другите сезони. Интересни факти. Сериалът всъщност се базира на комикс с същото име, чийто автор е самия Джерард Уей, вокалист на рок групата My Chemical Romance. Легендата Мери Джей Блай всъщност има доста интересна и постоянна роля в сериала, защото тя играе наемен убиец, работещ за едно мистериозно бюро на времето. Семейството на супергероите включва маймуна, економ и детегледачка робот. Любими герои, често казвам, всички са супер интересни и аз направо не мога да си избера ни един. Добре, може би е Клаус, обаче всички останали също са супер интересни избори. Оценка 8. 2 звезди смъквам, защото на моменти имаше така лоша актьорска игра от страна на по-новите имена на актьорската сцена. И втората звезда си я махам, защото сериал намерих нещо, което страшно много мразя да виждам в сериалите и то е едно несъответствие между отношението на героите в едната серия и в следващата серия. В смисъл, не мога точно да го обясня, ще разберете като гледате сериала. Говори се, че сериалът е най-успешната продукция на Netflix за 2019. Ние още сме февруари месец, но все пак.
И то имайки предвид, че Netflix пуснаха сериали като Russian Doll и Sex Education. И да, за тях ще си говорим съвсем скоро, даже Sex Education, ревюто излиза четвъртък. И разбира се, ако не стана ясно до сега, аз дълбоко ви го препоръчвам този сериал, защото има мистерия, има много ефекти, има пътуване във времето, има страшно забавни моменти въобще. Има говореща маймуна. Не знам какво още ви трябва. Вие успяхте ли да го гледате? Защото имам чувство, че този сериал наистина предизвика супер голям бум. Или просто аз съм обсебена от него и постоянно получавам известия и новини и всякакви такива неща за него. Но да, интересно ми е да разбера, вие успяхте ли да го зърнете, хареса ли ви? Ако не, ще го гледате ли сега след това ревю? И така, всички тези хубави интересни неща може да ми ги споделите в коментарите отдолу. Ако видеото ви е харесало, може разбира се да му дадете един лайк или да го пратите на някой, който би се зарадал да гледа такъв тип сериал. Ами така, ако сте абонирани към канала или ако се абонирате всеки един момент сега предстоящ. Да се видим отново в четвъртък, когато ще си говорим за друга продукция на Netflix. Да, просто обсебена съм от Netflix напоследък, а пък те пускат и хубави сериали, така че ще си говорим за Sex Education. И така, до тогава. Get up, we're going. Where? Save the world. Oh, is that all?